Today is a day for truth. The world needs to know what happened and to know what he stands for. That kind Хана of power Вайснер. is very dangerous. Ето тук виждате един много добър преход, улавяне за трудно с урата и веднага това е началото, краят на елемент на трудно с урата, начало на елемент трудно с тяло. Този път скока сякаш беше с една идея по-малка амплитуда, което пък би трябвало да бъде зачетено, отразено с присъдите за изпълнение.